Уважаеми зрители, след рекламите отново се връщаме в студиото на Спорт в Актива с обещания разговор, видеоразговор с един от българските футболисти, който си изкарва прехраната в чужбина. Това е Радослав Цонев, който играе в Монополи. Здравей, Ради! Виждаме се добре. Благодаря ти, че прие нашата покана за този видеоразговор. Как си първо? Радвам се, че те виждам жив и здрав. Здравейте на всички. Благодаря, добре се чувствам. Вкъщи. И така. Като... така са, по-скучно е топер от тук в Италия, но ще минат нещата. Какво сега всъщност правите? Кажи малко повече подробности, тъй като футболистите и като цяло спортистите не сте като обикновените хора. Имате си програма, тренировки всеки ден и така нататък. Как се справяте с това да не губите форма и да се държите в тонус? Ами да ти кажа честно, не е лесно, тъй като всички спортни съоръжения тук са затворени. Нямаш право да тренираш на такива места. Единственият вариант, те са два варианта, или можеш да излезеш да тичаш в парка, без така да се набиваш много на очи, да кажем. Другият вариант е вкъщи. И затова не е много лесно така да поддържаш добра форма. Как не се набиваш на очи като празни улици и да кажем един човек по анцук бяга там из улиците? Проблеми създаваш ли? В смисъл, полицията създава ли някакви проблеми от тази гледна точка? Знаем, тук четем и гледаме, че в Италия от тази гледна точка е доста стриктно и строго положението. Ами полицията, да, 2-3 пъти са ме спирали и питали са ме на къде отивам. Аз ми казах, че съм футболист, нали, на Монополи. Нали, те, да, мисля, аз съм с дрехите, с тренировъчните дрехи на Монополи, те веднага разбират. И гледам като цяло да винаги да съм сам, защото в компания не е забранено да се тича. И все пак празни са улиците, обаче през денночните дни все пак има някакво движение. Има коли, които разнасят храна, все пак има хора, които работят и в супермаркети и така нататък. Отиват до магазина, пазарува, така че не е чисто празно през деня. Вечер е малко по-големия проблем, че нямаш въобще право да излизаш 6 часа. И така, гледам да опитвам се да поддържам някаква форма. Много интересно нещо каза преди малко, преди да се свържем с теб официално в ефир, че и не може да се вози никой в кола, ако не е сам. Тоест, сам човек трябва да има в кола, не може да са по двама, трима и така нататък. Това защо е? Еми, нали, пак заради това да се спазва дистанция. Знам, че ако имаш документ, в който, нали, са описани нещата, примерно си работиш в някой супермаркет или разнасяш храна, задължително трябва си с маска, с ръкавици и мисля, че е задължително, ако сте двама и двамата имате, нали, този документ, трябва един задължително да е отзад да се вози. Не може да се вози един до един. Преди малко четохме едно интервю на шефа на италианската серия А, че вероятно първенството ще се поднови чак септември. Ти какво си чел там? Какво гледаш по новините, да ни кажеш? Гледам и по новините и с съотборници, така, нали, те му уведомяват повече, защото аз, нали, не че не разбирам, просто не познавам точните хора, от които мога да разбера нещо. За сега мисля, че няма нищо решено. Много е рано, за да се реши нещо така окончателно. Има такива различни варианта, които, нали, излизат и в медийното пространство. Едни казват, че на 9 май серия А и серия Б искали да започнат първенствата. Други казват, че първенството въобще няма да се играе, ще почне, както казваш, и септември. Така че за сега, в момента, аз нищо не знам. То това е и малко и депресиращо да не знаеш окончателно какво ще се случи в бъдеще, кога почваш да тренираш, кога почваш да играеш. Това е малко неприятно. Предвиждат ли нещо да ви съберат, да направите, да кажем, нещо като оперативка или нямам представа как го наричате в Италия, целият отбор футболистите, за да ви кажат как да водите подготовка, тъй като аз си мисля и ти може би си съгласен, че за един футболист да не тренира месец и половина, два е пагубно за като цяло за формата му. Ами да, съгласен съм, 2 месеца, месец и половина, то даже дори 10 дни са, ние вече сме излезли от форма, няма как за... По принцип от една седмица сме така под карантина, както се казва, защото те ни казват, вече 14 дни нямаме право да напускаме дори и града. Аз, нали, разбира се, като разбрах от началото, че ще няма да тренираме, исках, нали, да се прибера вкъщи, обаче те ни казаха, че няма как да,
да ни дадат да напуснем града, не само, не дори държавата, ще е много трудно. Аз знам, че в момента в България, ако искам да се прибера, 14 дни трябва да карам пак карантина, така че не виждам смисъл. По-добре да си там и, вкъщи. Като за сега поддържаме в има група в WhatsApp, там нали, общуваме, постоянно ни дават някакви информативни съобщения, като има нещо по-така интересно, обаче за сега няма нищо конкретно. Дават ни някаква програма, някакви упражнения да си правим вкъщи, който има възможност да тича, обаче като цяло се знае, че е трудно в този момент. Ти къде ходиш да тичаш? Къде успяваш да свършиш тази важна дейност? Ами аз тук съм много близо до морето на 100 метра и там покрай морето има една като алея така за велосипеди, обаче тъй като няма и гледам сутрин така по-рано да ходя да тичам, там няма хора. И така тичането си го правя сутрин, пък след обяд, ако мога, имам възможност и вкъщи, нали, правя упражнения и така. Чуваш ли се с то? Няма как да не се чува с брат ти. Той какво прави в Хърватска? Там положението също не е много добре. Ами положението в Хърватска е горе-долу като в България, мисля, че последните дни така затегнаха нещата. Те даже ние в миналия понеделник, нали, официално цялата страна е обявена, нали, под карантина. Докато там се тренираха, мислеха даже да играят и матч, обаче за сега и там спряха всичко. Те са като в България, в начален стадий, да кажем, на това, което може да се случи, ако не се вземат мерки, както примерно в Италия. Ние преди 3 седмици, тук в Италия, като бяха първите случаи, нали, в Северна Италия, в Ломбардия, всеки казваше, аз този вирус съм го минал, друг казва, не, това няма как да стане, това според мен е някаква измислица, така нататък. Обаче след всеки изминал ден случаите се увеличаха много и много. И от миналата седмица, като показаха, нали, статистики и така нататък, колко са се увеличили нещата и колко са станали сериозни, вече нямаше как, неизбежно беше да затворят всичко. Ти усещаш ли този страх, притеснение в хората, в теб самия, естествено? Ами, да, аз като виждам и, нали, най-вече по-възрастни хора, защото постоянно се говори, нали, че вирус е опасен за по-възрастни, много ги е страх. Усещам, примерно, аз ходих да си пазарувам в супермаркета. Примерно се разминаваме нали, няма как да не се доближиш поне на 1-2 метра в супермаркета, няма такова пространство все пак. Усеща се едно притеснение, една паника, особено в по-възрастните хора. Гледат да спазва дистанция. Да. Примерно долу в входа отварям вратата, отваряш вратата, дръжката на вратата всички я пипат. Да. Гледам постоянно хора, един не иска, написал бележка, вратата оставете отворена, друг минава, примерно с някакви ръкавици, почиства, такова, мисъл, има някакво. И дори според мен до някъде е правилно, защото и в Северна Италия така хората си правиха каквото си искат, изведнъж за 2-3 седмици много, много се, как се казва, се разпространи вирус. При вас каква е ситуацията? Има ли в вашето градче случай? В нашия град има само един случай за сега, което е добре. Да, добре. Въпреки че аз съм и много на юг, мисля, аз съм много далеч от зоната, в която, нали, тръгна всичко, зоната на заразата, където е, в Северна Италия, близо до Милана, там тази зона Ломбардия. Така че са малко случаите тук в Южна Италия, обаче ги има. И всичките са от хора, които са били до, примерно, с задачи, примерно по работа, са ходили в Северна Италия и се го прихванали. Хради, дай да поговорим малко за футбол. Сега ти си футболист. За съжаление, тук 10 минути си говорим само за този вирус. Гледат нашите зрители и сега ни клипчета, разхожда се, плажове, замъци и така нататък. Изглежда красиво това място, където играеш. Кажи ни малко за отбора, за амбициите. Знаем, че сте трети в класирането с такива отбори като Бари и Реджина се борите. Те бяха в серия по едно време преди години. Ами да, борим се с Бари и Реджина. Те са сериозни отбори. Въпреки че като цяло играхме срещу двата отбора. Срещу Реджина спечелихме, срещу Бари завършихме наравно. Не са нищо повече от нас. Обаче все пак са отбори сериозни с много сериозни селекции и така нататък, с много сериозни амбиции за бъдеще. Не само за тая година да спечелят, примерно, лигата и да отидат в серия Б, и за бъдеще и в серия А, искат да играят. Те са играли в серията и отбори, както каза.
И да, отбора на третото място. За сега надминава всички очаквания, но мисля, че аз сега не знам какво ще стане. Дали ще се играе плей-офф, защото някои казват, ако се продължи първенството, ще се продължи само първенството. Първия и втория ще влизат в серия Б, няма да се играе плей-офф. Е такива някакви информации, така че не знам какво ще стане. Преди да завършим, те остава да си почиваш. Следиш ли опитите за спасяване на Левски? Един отбор, в който ти играе, няма как да нямаш отношение към тази тема. Да, разбира се, че следя всичко. Надявам се нещата да се оправят. Това е много хубаво, което правят привържениците. Виждам за матч с Лудогорец, който всъщност не се игра, колко билети са изкупени и преди това събиране всякакви такива инициативи от страна на привържениците, на феновете. Аз не виждам някой отбор в България да се доближи до това нещо. И въобще, като цяло, Левски е единственият отбор, който в така тежка ситуация може да се справи. И се надявам. Мисля, че ще се стъпи на краката отбора и пак ще бъде най-добрия в България. Ради, много ти благодаря за твоето включване. Желавам ти да бъдеш жив и здрав. И успехи. И следващия път, който се видим и чуем, да си говорим за футбол и за това, което правиш на терена. Да се надявам. Благодаря ти още веднъж. Да. Уважаеми зрители, това беше Рослав Цонев от Италия, специално за канал 3 и предаването Спорт в Актива. Така приключваме за тази вечер. Ще се видим отново утре, точно в 21:15 или 30, в зависимост от това какво се случва в държавата. Приятна вечер!